утре, тази сутрин, нека да изпием сутрешното си кафенце и да проверим какво са ни подготвили като информация картите за деня, свързано с работа. Така, в работен план днешния ден ще стартирате някакси търсейки баланса. Търсейки златната среда. Така се очертава деня ви да бъде до обяд. Тук вече към обяд някакси ще си мислите за някакви възможности, свързани с пропуснато като цяло. Няма да гледате това, което сте успели да постигнете или да направите като проект или като някакво действие, свързано с работния процес, а ще гледате това, което не сте успели да направите. И така малко ще ви кара да се чувствате носталгични. И вече завършвате деня си така по един успешен начин. Честно казано, прецизно, както винаги, нали, всички вие сте изключително прецизни, работливи и отдадени хора на работата си. И ще бързате да си отидете към вкъщи с така, виждате, нетърпение. Така че в днешния ден ще ви бъде успешен работния процес. Ще бързате да си ходите в следобедните часове и да започнете да си вършите някакви ваши си допълнителни неща след работа. Така че така днеска се очертава да бързате след работа. Нека да видим в любовта какво ще се случи. Охо, в любовта, мили дами, един крал пентакли, вижте го. Един човек, който е верен като ваше куче, вижте, ваш приятел. Един такъв мъж днешната сутрин ще ви обърне внимание. Ще се задвижи към обяд към вас и то доста, вижте, каква магия с движението, и в края на вечерта вие ще бъдете неговото слънце и неговата звезда. Ще му озарите и той ще озари вашата вечер. Това е за дамите. За вас, господа, вие сте ни стабилни, разумни, изобилни, изключително харизматични мъже. Ще се задвижите към някого днес. Или някой ще се задвижи към вас. За всеки ще бъде различно. И в края на вечерта погледнете. Ще сте озарени от светлината на една прекрасна дама и ще изпълни вечерта ви по един прекрасен начин. Пожелавам ви един спокоен, прекрасен, любовен и споделен ден. И до нови срещи!